След 1989 година книгите на Яна Язова се завърнаха при издатели, книжари и читатели. А още по-важно е, че пред публиката застана житейската и съдба. Заслугата на Петър Величков за това е изключително. Защо е толкова важно, според мен, това, че биографичната реконструкция Яна Язова зае място в публичното пространство? Защото по принцип тук не уважаваме уникалния човешки опит, специалната човешка съдба. Тук няма особен афинитет към подробните, внимателни, умни, биографични разкази. За разлика, примерно, от това как изглежда интереса към биографичното в руски, френски, англоязичен контекст. Надявам се, че грижата за историята на Яна Язова, популяризирането ѝ е добър симптом. Симптом за това, че и ние започваме с ум и сърце по-внимателно да гледаме реалните човешки истории. Надявам се, че ще се научим лека по лека да ги уважаваме и да ги разбираме, да чуваме посланията им. В историята на Яна Язова е изключително важно присъствието на една много голяма любов. Другият в тази любов е Александър Балабанов. Учен, поет, университетски преподавател, преводач, един от най-силно чуващите се гласове в тогавашната публичност, 30-те, началото на 40-те. За романтиците тази любов е въплъщение на един вечен сюжет, сюжета за невъзможната изключителна връзка. Балабанов е повече от 30 години по-възрастен от Яна Язова. Той е женен и чувството за дълг не му позволява да отхвърли съпругата и двете си деца, за да се обвърже с по-младата жена. Скептиците не биха го разказали по този красив и висок начин. Струва ми се, че те биха решили, че става дума за застаряващ мъж с сериозен властови ресурс в публичността, който се възползва от амбициите на една невръстна кандидатка за славата и манипулирайки общественото мнение, я превръща в литературна звезда и в своя любовница. Която и от двете версии на историята да изберете, към която и от двете да се привържете, така или иначе, става дума наистина за съдбовно преживяване. То трае страшно много години, има своите подеми, пропадания, своите красиви и грозни места. Раздялата настъпва, доколкото изобщо е възможно да има раздяла в подобна връзка, след 9 септември 1944. Професорът Балабанов някак си криво-ляво, горе-долу се вмества в новия ред, а Яна категорично отказва да го направи. Тя не може или не иска да се адаптира и остава много сама, в пълно мълчание, в пълна невидимост, но пък много пише. Точно това е времето, по което тя създава своята дилогия «Голямо и малко» и «Война», според мен един от най-интересните и текстове, в който прави многозначителен портрет на Балабанов. В този портрет личат следите и на една десетилетна привързаност, на една обич, но и желанието нещата да не са били точно такива, каквито са били. Усилието да се редактира миналото. Струва ми се, че житейският път на Яна Язова е най-яркото българско въплъщение на онзи разтърсващ Дикенсов сюжет за големите надежди. Язова успява много рано, тя има всичко. Тя е млада, красива, ухажвана, популярна, снимана за вестниците, интервюирана, изпращана в чужбина, за да представя новата българска култура, новата българска жена. След това се проточва един дълъг, мрачен финал, в който тя дочаква всичко това, което не е искала да бъде. Самотна е, изоставена е, тотално забравена е, абсолютно неизвестна, неиздавана,
може би убита. Тя очаква и старостта, спрямо която е била толкова иронична в годините си на млада победителка, на столична красавица. И все пак, въпреки горчевините в цялата тая история, ми се струва важно, че Яна упорства до последните си дни. Тя пише. Тя яростно продължава да защитава статуса си на творец. Макар че неведнъж мнозина се убеждавали, че ролята и на писателка е просто балабанова измислица. А още нещо, нека да спомена. Яна много мисли за своето безсмъртие. Не знам дали си даваме до край сметка, че живота ни е толкова беден и тесен, сколкото и пари да разполага днес, защото няма перспективата на грижата за безсмъртието. Защото никой не вярва, че трябва да инвестира воля и сили в това след него да остане нещо. Нещо повече, някакъв смисъл, някакво послание. Яна има странният талант да превръща литературата в живот и живота в литература. Тя така търси своята вечност. На голямата си любов, не толкова дори на текстовете си, Язова разчита като на билет за отвъд. Да посветиш всичко на бъдещия си образ, да платиш всяка цена за този образ, да живееш най-вече заради разказа как си живял, в това има странен подвиг, в това има и трагика, и особен тип героизъм. Аз се надявам, че ще успеем, ще се научим да изпитваме уважение към подобен човешки избор, към избора на Яна Язова.